първо чиста победа и мнението ли за мача? Много важна победа, без съмнение, особено с началото на първенството. Изключително важна, бих казал, за нас. Мисля, че можем да говорим и за морална, след като начинът по който постигнем, след като губихме 1-0, да обърнем мача. Направо съм много щастлив от тази победа. Това беше най-важното ми за гостите, да кажат характер. Ние давно сме се разбрали с тия футболисти, че на това ще разчитаме най-вече. Питаме да го подобряваме дальше. Чисто спортно-технически как видяхте обаче футболистите, защото издържаха 90 минути, много малко бяха и то в края на матча рамките, които получиха, това означава, че върва направо да е добра подготовка. Не съм съгласен. Така формулирания въпрос. Не съм съгласен, аз подготовката я виждам по друг начин, но ние нямахме време, наистина имаше голямо старание, но за мен подготовката трябва да бъде на много по-високо ниво. И разбира се, малко повече футболисти. Добре, ще перефразирам. Почнахте една седмица по-късно от останалите отбори, но физически издържахте на този, ще успеете ли да издържите на останалите, защото след седмица сте Марс с Арта. Значи, не се заблуждаваме и пределно не е ясно, че с 14 човека няма как да издържим. Трябва да имаме хора, за да можем да ротираме и се надяваме да ги намерим. Можем ли да кажем, че прекалено рано започна първенството с оглед на това, че много отбори все още си правят селекция, че дори подготовка? Ако нас ни питате тук в Берое, всички ще ви кажат да, много рано. И всичко, което става около клуба, ни се видя много рано, но трябва да играем. Казахте нови футболисти, възможно ли е скоро време да видим още нови футболисти преди мача за Сарда да бъде по-голяма групата да работи? Задължително е, не е възможно ли, а задължително е само, че ние търсим футболисти, които най-вече като характер ще паснат на Берое и след това, разбира се, финансовите условия. Съблекавате, казахте, че това е един от най-ценните ви успехи тук. Защо? Ти защо предаваш неща от Съблекава? Спокойно казвам. За това ли влизаш да казвам? Да, наистина. Начинът, по който направихме цялата работа, цялата ситуация, наистина напрежението беше голямо. Още повече, че в началото на първенството е много важно да се взимат точки. Едва ли някой треньор го интересува толкова много играта сега в този момент, колкото трупането на точки, и за това казах, че наистина аз лично много съм щастлив и много се радвам на тази победа. 7 нови футболисти започна Берое днес. Мнението ли за тях? Все пак а не, това вече ще остане наистина съблекално. Колко важна е победата и за моите играчи, защото имате и основните поколения, доста млади, които сега на практика получават една невероятна възможност. Тя за тях е най-важна, мисля. Новите и младите футболисти. Тие, които са сега, за първи път стъпиха на този терен, мисля, че е много важна за тях. Най-важна за тях даже. За късмет наш пък един от новите вкара и гол. Дълго време чакахте вратар Иван Караджов, крайна сметка е тук в Берое, работил сте с него. Колко важно е да има на вратарския пост, такъв клиент, какъвто не съм Иван Караджов? Много важен е този пост за мен. Доволен ли сте, че все пак успява кого да постига споразумение с него, да дойде вратар в Берое в такъв важен момент? Не само с него, аз имах възможност да го кажа в Съблекалнята. Аз лично съм благодарен на всичките тия 14 момчета, които са в Съблекалнята. Защото при тия условия са съгласили да дойдат в Стара Загора и да дойдат в Берое да играят. Аз лично съм им благодарен. Не само на Иван Караджов, а на всичките 14 човека. Благодаря.